Продължава с опит да разясним казусът, който от утре е много възможно да възникне. Ще отворят ли заведенията врати, въпреки че държавата им забранява това? Ричард Алибегов, председател на Българската асоциация на заведенията, включваме на живата ни връзка. Здравейте, господин Алибегов. Здравейте. Изненадахте ни преди няколко часа, като изпратихте прессъобщение, в което заявявате, че няма пък да отворите от утре. Сега последно, отваряте ли от утре заведенията или не? Всички решения в асоциациите се взимат на база анкети между членовете ни. И в случая ние миналата седмица бяхме обявили като председатели, че сме готови, разбира се, да отворим протестно заведенията. И пуснатата анкета всъщност към членовете показа, че на този етап те не искат това да се случи. Защото не искаме отново да бъдем сочени с пръст от здравните власти като единствения разпространител на COVID-19 в България. И поради тази причина към този етап се отказваме от това си решение и ще изчакаме отговора на премиера на писмото, което сме пуснали в петък. Надяваме се до ден-два да получим отговор и след това ще вземем решение как ще продължим. Поздравления за взетото решение. Между другото, глобите щяха да са изключително големи. Глоби не само за вас, заведенията, ако отворите да работите, но и за тези, които евентуално решим да отидем да ги посещаваме, нали така? Глобите щяха да са големи, но не това е основният проблем. Основният проблем в момента е всъщност защо се получава този двоен аршин от страна на здравните власти. Как така ресторантите в хотелите могат да работят спокойно, а ресторантите пред хотелите им е забранено. И как здравните власти негласно, разбира се, казват на клиентите, че на едното място е безопасно, а на другото място всъщност ще се заразите. Е, добре, да, премиера, не ви ли отговаря, когато задавате тези нещо, въпроси? Очакваме. Не ви ли отговаря Борисов? Не ви ли казва, ще попитам здравния министър, ще разговарям с него, особено за ресторантите пред хотелите? Наистина няма логика. Какво ви отговарят? Този въпрос, многократно сме го задавали този въпрос на здравния министър. На премиера го зададохме с писмото, което сега пратихме в петък и очакваме отговор на него. А здравните власти към този момент всъщност не са отговорили на този въпрос и се получава така, че се прехвърля отговорността. Щабът, националният щаб се крие зад политиците, министър на здравеопазването се крие зад националния щаб и на финала страда един цял бранш, който всъщност в момента, от утре нататъка, цялата здравна тежест ще падне върху нас. От утре се отварят абсолютно всички бизнеси. Искам да покажем и тази скала. Тексаската скала, както се казва. Знаете, че в момента много често се цитира. Виждате в висок риск, не знам дали се вижда хубаво в момента, в последната графа в висок риск е хранене на шведска маса, тренировка в фитнес, отиване на кино или на концерт и посещение на църква. Това са всичко неща, които от утре ще заработят в България. В предното, за умерен риск, се намират в фризьорски салони, игра на футбол, игра на баскетбол и ресторанти на закрито. Те няма да заработят. Единственото, което остава затворено всъщност, са ресторантите на закрито. Всичко друго, почти всичко друго от последните две графи ще бъде пуснато. Освен ресторантите на закрито и баровете. Така че тук вече се губи малко и логиката на здравния ефект. Това, което всъщност ние искаме да знаем от здравните власти. На какво се пасира този здравен ефект при положение, че в ресторанта на хотела е безопасно, а отвън не е? За колко фалирали така заведения и бизнеси знаете вие към днешна дата? За какъв процент? Хайде да говорим за процент. Към днешна дата нямаме точно. Нямаме точна бройка към днешна дата, но някъде около 30% от нашите колеги няма да отворят повече. И мисля, че всяка една седмица и всеки един месец отгоре ще вдига това число. Също така сме наясно, че ако при тези резултати, които има в момента в България, сме на последно място по заболеваемост, 7% или на 90 души на 14 дена на 100 000, не става дума за отваряне на ресторанти и барове, то ни е ясно, че от утре нататък, след като се отвори поетапно всичко и бройките се дигнат, било той на 100 или на 120 на 14 дена на 100 000, ние няма да отворим и на 1 март. И тук се питаме за тази предвидимост, която също сме задали многократно на здравния министър. Сега описахме и в писмото на премиера и се надявам оттам да получим отговор. При какви числа може да работят ресторантите? При какви числа могат да работят барове и дискотеки? И кога, при какви числа ще бъдем и затворени?
Защото реално вие видяхте октомври, ноември и декември, когато ни затвориха и имаше много висока заболеваемост, ние нямахме никакви претенции. Тогава се казваше, нека да дадем шанс на лекарите да овладеят ситуацията, за да може да се върнем към нормалния живот. Очаквахме датата 21 декември. На 21 декември, незнайно защо, се пуснаха само ресторантите в хотелите. Това е също едно нещо, което е много хубаво здравния министър да отговори какъв на него. Е срока, как така се взе това решение? Какъв е срока, който давате на премиера Борисов да ви отговори? И тъй като здравния министър беше казал, че 18 февруари е първата възможна дата, при която ще можете да отворите, ако броя на случаите се придържа към това ниво в момента, ще отворите ли на 18 февруари? Още здравният министър в последните месеци каза толкова много неща, че ние нямаме абсолютно никаква вяра вече на неговите думи. Срок, разбира се, на премиера ние не сме давали, но очакваме следващите 2-3 дни да получим отговор или да имаме ден за среща, или да получим отговор от него на въпросите, които сме задали. А що касае сроковете на здравния министър, те отдавна не са... Не ги взимаме на сериозно неговите срокове. Първо ни беше казал, че при 300 на 14 хиляди, на 14 дена на 100 хиляди ще отворим, после на 200, на 100, на 120. Сега сме на 90, ние отново сме единствения бранш, който остава затворен. И бъдете сигурни, че дигнали се бройката, без значение по какъв повод, ние със сигурност няма да отвориме нито на 18-ти, нито на 1 март. Добре, а има ли смисъл да отворите сега? За съжаление, това е... Поне от обясненията, които чухме, вие ще загубите цялата финансова помощ, която може да ви бъде отпусната, ако отворите сега и се наложи да затворите след 2-3-4 седмици, когато... Вижте, бизнеса... Слушам ви. Бизнеса не е конструиран да живее от държавни помощи. Хората и служителите не искат да живеят от някакви си 24 лева на ден. Бизнесът е направен да се самоиздържа, да работи приход, разход сметки, разходите са съразмерени с приходите. В случая няма помощ, която държавна, която да може да подпомогне така бизнеса, че той да стои месеци наред затворен. Нощните заведения 2020 година са работили 4 дена, 4 месеца, извинявам се, и половина. Другите заведения са работили 7 месеца и половина. Кой е този бранш, който може близо една година да стои без приходи? А държавната помощ, всъщност да напомниме, че е на база само 2 месеца, за декември и януари. Тя получена а ние сме ли в рестрикции, в затваряне от 13 март 2020. Кажете ми каква част от държавната помощ обаче е получена и какво точно стигна до бизнеса? Освен мярката 80 на 20 и така помощта по тази линия. Сега до служителите стигнам почти до 80% от служителите са стигнали въпросните 24 лева за ноември и декември. Още около 20% остават да бъдат изплатени по данни на Министерство на труда и социалната политика, а за бизнеса са кандидатствали 8300 фирми за държавната помощ. Доколкото знаем, за момента близо половината са одобрени и на половината е разплатено. Добре, доволни ли сте казвам, от темпото? Бизнесът не е конструиран да живее от държавна помощ. 4150 подпомогнати фирми, 24 лева на ден, 80% от заетите в бранша. Доволни ли сте от това? Значи тези 24 лева закъсняха с 3 месеца, нали? Пак ви казвам. Да. Те са за октомври, ноември и декември и се получават ударно от средата на януари. Значи до тогава коледни, новогодишни празници, всички тези месеци хората, служителите ни стояха без приходи. А държавната помощ, която сега е разплатена на половина, е за декември и януари 2020 година. 2020-2021. Добре. А бизнесът е в рестрикции от 13 март. Разбрахме, поне вече стане много е сложно да се оцелее в тези, много е сложно да се оцелее в тези какво условия. Какво ще предприемете след разговора с Борисов, ако той ви покани на среща или ако ви върне писмен отговор на вашите въпроси? Какво ще последва? Готови ли сте да отворите и да си плащате глобите? Ако не ви удовлетворява... Нека гадаеме какво ще направим. Искаме да мине... Нека мине първо тази среща, да не гадаеме така. Надяваме се премиера да вземе правилното решение и да може и ние да работим. Било той с ограничения. Ние се съгласихме на същите... на същото, каквото и в хотелите, на 50% и на 22-30% за февруари месец. Даже бяхме споменали, че сме готови да отворим и 7 дена след учениците, за да не отваряме преди тях или с тях. Това, което ние се опасяваме, че при тази ниска заболеваемост, която е рекордно ниска от един месец и половина,
не се говори за отваряне на заведенията. И всяко едно вдигане от тук насетне ще отдалечи нашето отваряне към април месец, май и така нататък. Добре. Което вече ще е непосилно за бранши и каквито и помощи да дойдат от държавата, много голяма част от бранша ще фалира. Ще фалира, до сега казвате, около 30%. Много ви благодаря. Ричард Алибегов включихме сега. Ще продължим...